Здрасти, хора! Как сте? Аз съм добре. Днешната тема е развалените връзки. Какво проваля връзките? Например, според вас кои са тези неща? Според мен са доста очевидни. Изневярата винаги проваля една връзка. Трябва да имаш огромно сърце, за да простиш една изневяра на другата страна, който изневира, разбира се. Второто, една връзка се проваля, когато няма доверие. Истинско доверие, говоря. Третото е понякога нещата, които употребяват мъжето и момчето, влияят прекалено за една от срещния. И това води до съсипване. Тоест, казва, че на тази възраст наистина може да не се обича, но може пък да имаме някакви силни чувства към един друг, разбирате. Но, когато някой момче или момиче употреби, например, да кажем, трева или някакъв наркотик, това му влияе много на организма и води до странни реакции. Например, казва неща, които не мисли на отсрещния и това го проваля супер много. Смисъл не проваля, ами трябва да го обясним. Става му тъпо на отсрещния човек. И това е супер гадно чувство за зрителя. Има също още нещо, което проваля една връзка. Това нещо е разстоянието. Понякога казват за разстоянието не е проблем. Не е проблем, когато си има доверие и, да кажем, любов между двамата души. Но когато тези неща ги няма, разстоянието много променя от срещния човек и това води до раздела, разбира се. Искам да кажа просто, че не бива да злоупотребява с доверието на отсрещния. Трябва да се стараем повече да даваме всичко от себе си и вече ако виждаме, че не се получава, да му го обясним като човек, за да останем все пак приятели. Така че невъзможно да стане след връзка приятели. Също е възможно. Аз с много момичета съм оставал така приятел, сега още днес днешен сме доста добри приятели. Наскоро беше станал един случай, един мой познат. Просто ще го разкажа, няма и казваме нещо, става след. Си мой познат, който ще се научи. Отидете да се видят и взели, че са напушли. Здраво и на десятка. И когато момче толкова не му повлиява, разбира се, так лекичко се поддържа във форма. Но момичето почнало да се държи супер студено, игнорвало го и такива неща и скъсали. Обещанията остане, защото тя му обещава, аз ще ходя с те, аз няма да те изневеря, аз няма да те нараня и тем подобни глупости 1000 на нощ. Този ще го разказвам поради причината, че не бива да вярваме само на думи, а на действие. Защото ето, тя е казала, няма да те нараня, но действията друго говорят. Точно напълно противоположно от думите. Точно това е прекалено лошо. И бих искал да кажа, че когато някой ни каже, например сега, нещо просто обещава нещо, нека да го докаже. Или, например, сега всеки днеска много се подиграват с тази дума, особено обичам те. Добре, обичаш ме. Кажи ми, че ме обичаш. Скоро бях чул един случай. Някакво дете в Русе. Скочил от 7-ми етаж, мисля, че беше, не съм точно сигурен, ще ви изложа. Просто приятелката му каза, що му обича, скочи. То с нашия глупави, за да скочи, и умря от ето на 13-14 години. Нямам прави такова доказване. Такова доказване, значи, ако момичето или момчето срещу държи на вас, няма да ви призика първото, което да скочите в този случай. Може би ще ви пробва, но няма да ви предизвика да скочва, а тя до края го предизвикала. Скачай. Момчето скочва. И никой вече не го помни. Заради това. За действия много смелост се иска за действия. Не за всички, естествено, но за определен действия се иска смелост и хъс най-вече. Най-вече и воля. Воля много се иска. Не всеки има тази воля, за да преодолее тези неща, например в една връзка. Да преодолее проблемите, да помогне от срещния,
която се нуждае да го прегърне или да му подаде ръка. Една връзка не е само целите прегръдки и секс, разбира се, ами е доверие, общуване, помагане един на друг. Също така приятелство в една връзка. Приятелство също има. Защото трябва да се споделя. Ако не споделиш на ближния човек, на кой ще споделиш? Ако не си излезеш чувствата на него, на кой ще ги излезеш? На комшета Иван? Искам да кажа, че просто не вярвайте на всяка една дума, в която ви се говори. Защото трябва доказателство. Просто съветче от мен. Щом искате да имате сериозна връзка с дадено момиче или момче и ви каже нещо, обещава ви го, трябва да го докаже. В принцип ми бива да прощаваме много, много пъти. Аз лично съм правил тази грешка, прощавал съм много. Много съм прощавал, години, 2 месеца са на момиче. И така, и си спати. Искам да кажа, че така обещаваш. Аз тъпи се вързах и накрая аз си пати. Като идея. Казвам ви го, защото съм ми преодолял тези неща. Искам просто да ви посъветвам да внимавате, защото не е нужно всички да страдат. Може би трябва... Не всеки ще тръгне да ви го казва така. Направи това. Аз просто ви дам съвет, което може би ще ви помогне по някакъв начин да преодолявате някои проблеми, да разбирате кой колко струва само от един поглед или от действията му. Защото, както казвам, че много му обещал на моя приятел. Много му обещал. Няма те наранявам това, която там една беше му изневерила, която ще я приби някакви такива глупости им подобни. Накрая какво стана? Тя направи почти същото, като махне ми изневерата. Нарани го и го захвърли в буклук. Какво прави? Нищо. Помислете малко. Окей, ако имате въпроси, някакви, каквито и да са, отговарям на всичко, пишете в Ask.fm и Facebook. Те са точно под ключото. Желая ви лек ден и внимавайте, все пак на гостите, верявайте.